Министър Ковачева разговаря близо час с надзирателите в Централния софийски затвор. Според нея спешно трябва да се решат проблемите с недостатъчното заплащане, недостатъчния персонал и щатни бройки. По тази причина до 10 дни в софийски затвор ще бъдат прехвърлени 12 надзиратели от други затвори. Вече тъкат и конкурси за нови попълнения. Проблемите обаче не свършват до тук. Това, което аз попитах надзирателите в разговора сега, беше защо така се случва, че твърде често надзиратели са обвързани в схеми за внасяне на наркотици в затворите. Този проблем в скоро време ще бъде решен, поне за Софийския и Ловешкия затвор. Те ще получат специална техника, която да хваща наркотиците още при внасянето им. Министър Ковачева огледа и новите болнични стаи на лишените от свобода, а след това успя да поговори с някои от тях. Лишените от свобода се интересуват по принцип от всякаква литература, но предимно криминална литература. Също така любовна литература има много хора. Аз съм чувала, че четат много юридическа литература, да. Или не е вярно? Вярно е, вярно. Междувременно стана ясно, че гладната стачка в затвора е преустановена. Скоро ще има и нова обществена поръчка за доставка на храна, тъй като договорът на последната изтича. Другата седмица пък предстои щателна проверка на затвора на заместник-министър на правосъдието Пламен Георгиев.